Team Deathmatch. Добре, изчакай само. Това не ме бий, не ме бий. Не ме бий, чакай само. И добър ден, здравейте. Днес сме с GG David и ще играем една много интересна игра. Banana Shooter се казва. Как не държиш нищо, аз държа пушка. Добре. What are you thinking? Why don't you move? То пък къв е дет ми говори, бе. Аз съм викъв, забравих да кажа. И купил да. Не. Трябва самия се бием. Не бий се сам. Верно ли мога? Неверно те убих, ти какво си мислиш? Нещо, колко съм играл в Fortnite. Може да скачаш по стените между другото. Знам. Установих го и аз. Много скоп, бат. Джони, пръскам те. Майката Джони. А ние се хилваме автоматично, супер. Ще ме мисля. То пък какво каза? Доколко си играе? Доколко си играе? До не пише. Аз точно не съм загрял, сега като загря гликва. Е, как ще ме убиеш пред те убил, бе? Джонка, не така. Абе, как, бе? Носкоп. Да отиде. Носкоп. Какво? Чай, че им пътя. Как ще му биеш така, бе? Как ти ще си уинър, бе? Suck my banana, Карлсон. О, пищак, о, с ножката. Виктор, ела Аре, ми. почваме се получим. Така като в CS Ела тичаш ми. най-бързо, когато си с нож. Ела ми. Аз май те чух. Къде, бе, майка? Чул си тъшаците си ми чул. Къде си ти, бе? Ооо! Що станахме 4 човека, Ма ще кажа да направиш нов сървър и да го направиш привейт. Много съм готин. Че ме инвайтнеш? Чакай да си отворя чест. Я, охо. Аз съм златно плешив. Ооо, а тук ще тъмно. Мисля, че ма кемпиш гадно. Не сте кемпа, аз опитам да се намеря къде са. Пах ти гадния мап. Аз мога ли цъкна мап да отворя? Не мога. Ама и намерих къде си. Аха! Твоята семка. О, изгаврен! Кой изкара? А, ти си зад мене, what? Аз съм някакъв кръстопът тук, бате, не се разсекат те види. О, какво става? Къде си, бе? Какво става? Всеки път като се спомняш с различно оръжие, не честно. Подушен ти. Толкова не мириш. Да. Може би си под мене. Може би майка ти е под мен. Пак ми намери се. Добре. Гледай си сега с ножа. С ножа. Кажи си главата. Си покажа пак. Hello there. Фак. Що хова само надясно просто? Абе, пак ти печелиш, бе, писаме от тебе. Виж как съм златно плешив. Бах ти плешивеца си. О! Айде бе! Айде бе! Айде, бе! О, банан се! Носкоп! О не, о не, о не. Гьорав си. Какво стана? Какво? Даде ми хедшот, ама си жив. Чакай. Ти бай златното теме, което имаш. Алат? Какво направи, бе? Алат, какво е това, бе? Алат из ворота. Бумер... Какво е това? Бумерилон? Аз знаех си тук, аз ти знаех да ти какво си миш, да не съм тъп. Нещо такова, да.
Абе ти не умираш бе, Лут. Колко живот ти Аз имаш не бе? знам как ти не умря. Умира бе, What? гадина. Откъде умря? Откъде ме удари бе? Умира. Абе, да колко хелът си между друго? На 10 съм в момента. Храната с моите банани и ти се хилаш повече, имаш повече живот Ям ти от моите банана. банани. И ставам по-мощен. Айде да го джокаш. Ние се видим на живо, не се притесняй. Аз взех си банана. Айде, яш ми моля, банана. Много лошо. Ти ви на село да го садиш банани. Гей перверзни. Аз ще се пускам сега, нали знаеш? Да, де. Със сигурност. Не ми Hello there. Айде, ес! Един път да така ли, спечеля бе? аз. О, това е моя мап, аз съм го правил. Аз бях на 5. Да, възможно. Но ми дос XP. Много широк не мога. Много ми е голям. Какво стана? Жал, как се спълна при мен? Какво? Как спечелих, бе? Какво стана? Как спечелих, бе? Ти си някакво зелено зомби, между другото. Team Email. deathmatch. Be careful, don't shoot your teammate. То аз нямам тиммейт, аз нямам приятел. В смисъл... И аз си нямам пред. Не се крий. Няма да боли. И почвам да бегам, бате. Ой, почвам да бегам, бате. И почваш се усираш. Не, не. Опа! Оп! О, не! Айде ви. О! Какво направи, бе, Лут? Какви с тия гранати, бе, Лут? О, не! Ама ти си някакво камикадзе сега. О! Аре, един път да те убия и аз. Виждам те. Къде си? Бягай. Your teammates leave. Как ти, бе? Лут ли си, бе? Чакай само да видя нещо. О, Снимал- тук сме с банани. Хапай ми банана. Искаш ли да ми хапнеш от хубавия банан? Даже съм го обелил специално за те. Май ще ми поемеш ножа. О, не, о, не! Къде си, бе? О! О! Не, чай се хилна. О, не! О, не! Кьорав си! Не можеш. Нямаш физик, нямаш псих, нямаш иконом. Какво правиш, бе? Оп! Носкоп. Оп! Айде, носкоп! Don't worry, you will not Оп! next time. GG. Траверсата уби. Оп, рандом оръжие, супер. Какви сти социалистически лампи, къде светът, нищо не се вижда. Охо, не. Ако може играта ми даде някакви хубави оръжия, нали не тия лай. Ооо, да. Не, да не си посмял да му. Respect Катана ли ти даде, бе, Лут? Даде ми, да, неон катана, света като коледна лампа. Светиш като патка в тъмното. О, не. Шинк. Чувам го това, мъгли. Колко е плашещо, да го чуваш как идва към теб. Шинк. О, не можеш. Аре, О, мръдне. какво меташ, бе? Аре, мръдне, ма. Какво Аре, меташ ти, мръдне. бе? Айде, мръдне, ма. Не можеш. Не пипай, бе. О, не, къде си, бе? О, не. Ела ми, бе. Ти бях... как ти... О, не, пак. Fight with поне honor сме to с get a оръжие. sweet banana.
Гледай как чекалю още горе, бе! Подпустиха ми се краката и не успях да стрелям. Гледаш сега какво става? What the fuck? О, да. Служи си ганата физиономия, Мари. What the fuck? Ела на земята. Много я цъкам тази игра, много я цъкам. О, не, как ме видя, бе? Видях в последния момент, че се чух. Как ще ме чуеш, аз ме мърдам. О, не, изгаврен съм. Не, не можеш. Не. О, не! Ой, ти ли си тука, fuck? О, не! Не можеш. Слаб си. Абе, си, бе. О! Битка във въздуха, не! Моля? Та игра може ли да смята? Видя ли какви хубави килове направих, колко Няма пъти се значение прибих? колко са хубави, колко са на брой, бе! Team Deathmatch. Be careful. Сега не говорим за мен, а говорим за играта. Какво? Нема чекали, бе? Умирай. Гледай сега. Ох, грешник. Ох, по-голям грешник. О, не. Най-големия грешник. Що си кривоглед? Защото мога да си го позволя. Покажи се да не ти го покажа аз. Какво се случва? Какъв си вързан? Yes! Какъв си вързан ти? Като в лонга. И това от мен е, хора. Ако искате още да играем тази игра, лайк, сабскрайб. Абонирайте се за мен. Аре, бай!